да кажа една-две думи за тези от вас, които са дошли да пият по нещо и просто случайно са попаднали на литературно събитие. Аз съм Стефан Русинов и Мартин ме покани да водя представянето на неговата книга, така че ако е зле, обвиняйте него. Това е Мартин Касалов, който е написал тая книга и още една, има ги е там, може да си купите, защото пишем и за пари, освен за слава, нали? Книгата се казва "Момчето, което завърза Луната с Земята". Мартин, освен че пише книги, също е и книжар и публицист, пише статии, критика за книги, за филми, така ден човек на словото, така че интересно е изобщо съществуването на такива хора, които успяват да творят словесни произведения, защото това не е лесно в нашата среда. Това означава, че се правят някакви компромиси, че се отделя някакво време, вместо да се инвестира в не знам, правене на пачки или ходене по барове и по курви и така нататък, да се седне човек на газа и да пише, което е само по себе си възхитително. Така че аз се радвам, че имаме тази книга и че сме се събрали днес да я обсъдим. Както обичам да казвам, винаги е хубаво, когато се съберат някакви хора в едно пространство и говорят за литература, вместо да се тушат главите. Така че това само по себе си е празник. Така, преди аз да почна да задавам някакви въпроси, понеже Мартина ти каза, че ти е бъбрило за тази книга, искаш да си изкажеш някакви неща. И аз се притеснявам, че ако ти задам някакви въпроси, ти няма може да си изкажеш твоите неща. Така че кажи две думи за тази книга, какво, що я написа, каква е книгата и така. Здравейте, благодаря ви, че дойдохте. Радвам се да видя толкова много хора. Радвам се да видя много непознати лица. Аз това казах одеве на всички. Първата ми книга "Сборник с разкази", като я представяхме тук, като погледнах така и 90% бяха семейство, приятели, познати. Сега много ме радва, защото виждам непознати хора и се надявам, ако имате интерес към книгата, я прочетете, да ви хареса. И изобщо, ако стигне до вас, това е огромен успех за мен и много ме радва. Книгата, къде започна? От един ранен спомен от края на 90-те, 97 и 8, когато вкъщи имаше един инцидент, с майка ми отидохме до видеотеката и позабавихме се малко. И когато се върнахме, имаше крадци вкъщи. Те бяха още в дома ни. И бяха затиснали вратата, входната врата, с масата от хола. И ние не можехме да влезем. Беше един завзет дом, както аз го описвам тук. Дом, който след това, като влезеш вътре, го чувстваш чужд и чувстваш, че за всяка врата се крие някой. И това е най-силният ми спомен от 90-те години, от моето детство. И по някакъв начин е спомен, който за мен илюстрира 90-те години. Още повече, че след това баща ми почна да слага решетки на терасата. Целият квартал започнаха да слагат тия решетки на терасата. Всички първи етажи имаха решетки. И беше едно... Вие на първия ли бяхте? Да. И беше едно много вълнуващо, но и опасно детство, опасни такива години. Така ги усещах през детската си фантазия. Нали? И другото беше, че другия ми спомен, понеже бях болнало дете, как майка ми слага мокри кърпички на главата и се грижи за мен. Едно такова пак тревожно време. И понеже тази книга е писана предимно при пандемията, до голяма степен това ми повлиява. Темата за болестта и за връзката, любовта между майката и детето, грижата. И там започва тази книга. И малко по малко майката разказва тази приказка на болното си дете и то през болестта и съня започва да влиза в нейната приказка, но в един момент започва то самото да я пренаписва. И така книгата започва да става малко по-абстрактна, малко по-приказна, но през цялото време, поне според мен, отразява едни въпроси на порастването, едни въпроси за какво е любовта между моите родители, каква е любовта на майка ми към мен, възможно е тази любов отново да съществува, да е срещна и тази връзка между Луната и Земята е една метафора, която поне за мен работеше. Тази връзка към романтичното. Възможно ли е това романтично нещо, този символ на Луната, да бъде заземен, да бъде практически осъществим в нашия живот?
И то се получи някак естествено, че това въже постоянно се къса, някой друг го завърза отново, друг пробва стълба да прокара до Луната, пък тя пада, пък нещо. И това е, осъзнаш един процес, една борба почти, един опит, който хората и поколенията постоянно ще продължават да правят, да се опитват. Това е, може би, в ядрото, едно от нещата. Да, почва наистина така реалистично и на мен беше много вълнуващо, защото и на мен 90-те са мени такива тревожни години. Тия каза тая дума, вътре в книгата също има и е описано чувството, но там нататък нещата подивяват наистина, така стават абстрактни, влизаме в тази приказка, тя постепенно се наслоява, постоянно изникват нови пространства, които са все едни такива приказни пространства, пустини и така нататък. Все имаме едни приказни или пък жанрови персонажи, имаме черна птица, имаме детектив и като цяло имаме чувство, че сме в една много сложна приказка. Не сме в една позната приказка, въпреки че приказките за Павел Екселанс са нещо фантастично и непознато, но ти правиш така, че непрекъснато да има това усещане за непознатост. Така че от това, което казах, аз бих искал да допълня, нали, че повечето, по-голямата част от книгата е така, да наречем, приказно-съновидна, мечтателна. Тези думи са ключови за мен. И пак ми се ще да върна малко, нали, да излезем от книгата и да отбележа, че в момента, сега аз не претендирам, че познавам добре българската литература, която се създава в момента, но моето впечатление е, че се намираме в един така силно реалистически период. Това, което се котира, е доста реалистическо. Нищо лошо в това, нали, аз нямам нищо против реализма, напротив, хубаво е, че се отговарят исторически явления, хубаво, че се отговарят травми, хубаво е, че се отговарят най-различни социални явления. Супер! Но, нали, тези книги печелят награди най-вече и така нататък и изведнъж ще се появяваш и избухваш една такава книга, която е силно фантастична и изчанчена, бих я нарекал. Така, какви са, откъде дойде това? Значи, първият образ, който ми дойде, откъде първите страници, които съм написал за тази книга, бяха от визуално, чисто много ми хареса образа на момче и момиче, които вървят в пустинята. Тя сънува и през, нали, нощно време и вечерта тя му разказва сънищата си и момчето ги записва. И аз, понеже обожавам киното и постоянно мисля в образи, тръгва от едно влюбване в този образ. Аз казвам, какви са тези герои? Искам да прекарам известно време с тях. И после си казвам, на тях има един бог на песните, има музика. И листовете, които той пише за неговата изгубена любов, падат върху тях. И много романтичен, много такъв красив образ ми се стори. Исках да прекарам време и написах там известни страници. И си казвам, това нито е разказ, нито виждам някакъв роман в това нещо. Не знам какво да го правя. Минаха няколко месеца и после дойде друг образ, който беше, не помня откъде е, но мисля, че много харесвам Тайната на Старата гора, една книга на Дино Будзати, където вятъра говори. Много ми хареса този образ. И това създава една съвършено различна атмосфера, меланхолична, нали? За една гора, един вятър, който е изгубил тялото си и върти така около къщата на сестра си и отново двама души, които се обичат по друг начин, като брат и сестра, но отново не могат да си кажат това нещо. И писах известни страници там и там се появи момчето, което завързва над за земята, в една пещера и така нататък, няма да издавам всичко. И кой беше? Имаше още един образ, който мисля, че беше момчето на Луната. С изключение на това, което разказах в 90-те години. Едно момче, което на Луната, което не си спомням, може би като дете е нещо свързано с Малкия принц, но имаше една анимация за Малкия принц. Не си спомням дали беше оттам, но отново много романтичен образ. И това бяха едни нахвърлени идеи, които лека по лека исках да навържа, но не исках да е изкуствено, защото може да бъде изкуствено. И тогава се появи, за съжаление, трябва да призная, че малко откраднах от Кристофър Прист, има една книга Островитяни, и там има архипелага на сънищата. И това само като солосъчетание, веднага ми събужда фантазията. Какво става на всеки един от тия острови? И това е преобладаващо във втората половина от книгата, нали? Този архипелаг и когато хлапето влиза в тази приказка. И това бяха едни образи, които навързах през
майката и нейния син. Но да, чисто визуално, просто се влюбих в тези неща. И другото беше музиката. Книгата е много свързана с албума на Ник Кейв, Ghosting, който той пише за своя син, който на 15-16 години пада от едни скали и умира. И е албум, който съм слушал стотици, може би, пъти. Това е през цялото време един транс, докато върви тази музика, много особена музика, в която няма форма на самите песни, но е едно абсолютно чисто за мен много духовно изразяване на любов от страна на родител към неговото дете. И самата книга почна да придобива тая липса на форма, ако щеш, но просто като атмосфера и като едва не духовно преживяване. Исках да я създам. И до голяма степен това изисква отказ от много неща. Да речем, имах няколко разговора до момента и хора, като четат жанрово, примерно, малко губят почва под краката си, защото съзнателно съм бягал от това. Примерно няма имена или има едно-две имена само в книгата. Ако исках да е фентази, щеше да е в страната Алдерон, нали, се появи еди кой си магиосник. Щеше да е по този начин написано, но това нарочно съм бягал. Имаше ли такива тежнения, докато пишеш, тук мога да го направя? Не, защото много рано бях... Не, това дразни ме. Опитах едно-две имена и просто не ми работеше. И другата опасност беше да стане толкова абстрактно и разюздано, че да няма никакви правила. И това е един капан за писател, защото едва не той сам си отвързва ръцете да прави каквото си иска, но по този начин няма залог за читателя. Исках да се усеща опасност в тази книга. Супер, това е много хубаво и първо аз веднъж се запознах с един приятел, т.е. запознах с един човек, който учи творческо писане, а той беше американец. И едно от нещата, защото много си говорихме за писане, и едно от нещата, които съм запомнил от него, ми беше казал, че доброто писане е добро крадене. Така че няма нищо лошо в това, напротив. И това, което кажеш за музиката, също ми е интересно, защото съвпада по някакъв начин с усещането ми от тази книга, понеже като слушаме някаква музика и тя ни влиза дълбоко под кожата, всъщност не можем напълно да рационализираме това, което се случва и дори когато слушаме текста, понякога се залавяме за някакви думички и те ни удрят или някакви фразички, но понякога не целият текст. И също интересното при музиката, ключовото и някаква основна разлика между музика и много литературни произведения е, че музиката ни идва да я слушаме неколкократно и аз мисля, че споменахте преди малко, че при първото четене бях малко залутан, загубен, но днес точно почнах да я чета за втори път тая книга и почнаха да ми се нареждат някакви неща, т.е. второто слушане на тая книга е по-различно и по-удоволствено, бих казал аз. В самото начало на книгата, в момента в който майката и детето разговарят и болното момче разговарят за това как тя ще му разказва приказка, тя изказва едно притеснение, че на момчето лека по лека всичко му става скучно и тя трябва непрекъснато да измисля, да го стимулира по нов начин, защото колкото и дивашки неща да измисля, на него все са му скучни и той изисква още интересни неща от нея. Да се чуя дали това не е една съвременна приказка, една приказка, която се появява в време, в което ни е много лесно да ни доскучае, нали, скролваме и тиктока ни е по 2 секунди и скролваме следващ тикток. Тоест имаме нужда от някаква такава музика, от някакво четиво, което непрекъснато да стимулира и да изненадва, да предоставя неочакваното. Чуя се дали по някакъв начин виждаш ти отговор на времето, в което сме. Много се радвам, че го казваш, защото забравих преди малко, исках да го кажа и аз. Има нещо изнервящо при моето писане, което напълно го осъзнавам. И това произлиза наистина от едно доскучаване, което изпитам от сюжетност. И примерно, ето, имам този образ, момчето момичето в пустинята. Защо не напиша книга просто за тях? Защо не продължа? И идва винаги един момент, в който казвам, стига толкова. Аз не усещам, че има повече, за да ангажирам вашето внимание с тези герои и трябва или да ги развия, или да сменя фокуса, което може би произлиза от писането на разкази в някаква степен. Те повече ми пасват, предполагам. Но тази книга, да, постоянно се мени
и понякога се доближава, но отново се отдалечава от неща, които сме герои, с които сме се запознали. И осъзнавам, че това може да е изнервящо малко. Да. И може да е малко тежко на места и самия език е малко по-сгъстен, защото това ми отне няколко години. Виждате, това е тънка книжка, 200 страници. Но беше дълъг процес на изчистване на самия език. Просто постоянно търсих коя е най-прецизната фраза, най-прецизната дума. И е трудно, когато пишеш за нещо, което ти е толкова дълбоко лично, защото аз съм писал и съм плакал на места и после кажеш, това са големи глупости и трябва да се откъснеш, за да имаш обективен поглед какво създаваш. Не може просто всеки да си поделя някакви лични неща. Много тежка форма на доскучаване изпитвам и като цяло мисля, че имам, ако щеш, идеологически проблем с прекалената сюжетност. Мисля, че живеем в епоха, където това е претоварени сме. Всеки гледа сериали, гледа филми постоянно, проследява тия наративи, тия сюжети. И аз вече не откривам нещо много интересно в това, ако опира до сюжета. Но той е необходим, разбира се. Но тук беше голямото ми лашкане наляво и надясно, до каква степен да има и до каква степен да ви дръпна килима под краката и да ви оставя просто на състояние. На мен ми харесаха тия сантиментални моменти, които ти си се чудил дали да оставиш или не. Разбирам и още повече, когато сега... Не би трябвало да има връзка познанството с автора, когато четем книга, обаче нали, аз те следя изявите, публицистичните си и ти си някакъв такъв печен човек. Нали? Ми хареса, че има всъщност такива сантиментални моменти и говори за някаква смелост, защото живеем в несантиментално време, а пък е хубаво да се балансират тия. Много ме е страх от тази книга, поради тази причина, защото с годините нали, развих малко някакъв цинизъм и едно такова, нищо няма особено значение. И това наистина е много оголване такова, а на мен много ми пука за тия неща. И затова ме е страх някакси, чувствам се раним, като говоря за тази книга. На моменти е такова плачливо, обаче аз го оцених, хареса ми. Не знам ли си гледал на един филм на Хармони Корин, Гъмо, гледал ли си го? Значи Хармони Корин е един режисьор, който казва, че преди да направи този филм се е замислил как гледа някакви филми, нали всички филми с някакъв сюжет, обаче всъщност той не помни историята, не помни как свършва, никога не помни как свършва историята, помни някакви картини и това, което той искал да направи е просто да създаде филм от готини картини, от картини, които на него биха му въздействали. Сега аз не бих казал, че може да се прокарват някакви паралели, или доколкото може просто да ги поставим едно от друго, за да изведем някакви разлики, все пак сюжетност има в тази книга и особено го има този архетип ли да го нарека, нали? При все, че говорим, че ти си бягал от всякакви такива неща, че си търсил новото, но всъщност тук имаме един класически по Джозеф Кембъл мономит, т.е. имаме едно начало, имаме едно влизане в приказката, едно изживяване на героя на всякакви дивашки неща и едно завръщане, където героя, благодарение на пребиваването си в този фантастичен свят, е придобил някакви нови знания, умения, някакви нови способности да се върне обратно в реалността. Но ако се замислиш герой, ако болното момче е героя, в един момент аз просто го правих на Луната и той остаря там и аз го изоставих. Той е част, но той почва да става периферен в един момент, което по принцип не се прави така. И аз напълно знам, че не се прави, но това пак е изоставяне на тази сюжетност и е много рисковано, но просто аз разчитам следващите герои, образи, които се появяват късно в книгата, като примерно детектива, чиято сянка разрешава неговите случаи. Аз съм влюбен в този образ и за мен е достатъчно силен. Знам, че е трудно, но е достатъчно силен според мен да ангажира и през него следно тръгваме отстрани и отново да стигнем до нашия човек. Не знам какво означава така не се прави. Аз си спомням много добре точно през 90-те, като гледах някакви филми и много странно, защото това беше много постоянна мисъл, почти във всеки филм. Си мислех, добре, защото сега просто той главният герой да умре. И в някакъв смисъл би било интересно, нали, Рамбо да умре по средата на филма и просто филма да свърши. Така си го мислех това. И в някакъв момент, нали, гледам 10, 20, 100 филма и почвам да си мисля, добре, аз знам, че той няма да умре и това не е интересно. Това не е интересно, че аз знам, че той до края просто това е главният герой, няма да умре. В този ред на мисля, нали, рисковано е. Да, опасно е. Опасно е, да. Но, добре, ти спомена
за езика. Можеш ли поговориш още малко за каква ти е така стилистичната и езикова стратегия и така чисто технически дали се замисляш изобщо за някъде. Скоро си говорих с някакъв писател, той каза, аз не ползвам DA причастие. Нали, не е кой знае какво правило, но така ми каза. Ти имаш ли някакви такива? Имам такива, но те сега не са ми интересни, не си спомням всичките, които са на ниво изречение по изречение, какво се опитвам да избягвам, но за езика си спомням, че няколко пъти пренаписах цялата книга, променяйки времената вътре. Първо ми беше трябва да е минало време, после беше сегашно време цялата книга и все нещо не ми работеше както трябва, защото сегашното време много ми харесваше по някакъв начин. Обаче, понеже чат-пат пише някакви сценарии и после да ми звучи като сценарий, едно такова дървено. Той влиза в стаята, отваря вратата, вижда и какво си иска. Това е малко ботско, не знам как да кажа, но не е много литературно. Обаче има нещо в това и започнах да ровя. Викам, какво е това чувство, дето ми носи сегашното време? И открих, не помня кой беше казал, че сегашното време носи едно усещане за заплаха. Всеки момент може да стане нещо. Нещо непредвидимо, защото цел ние сме сега с героя и той като той отвори тази врата, не знам какво ще стане. А в миналото има нещо успокояващо, все едно някой все пак ни разказва тази история. И малко по-меко е такова. И тогава реших главите, когато са в реалния свят, когато не са в приказка, да са в минало време и след това, когато сме в самата приказка, исках да има усещане за заплаха. И тогава ги оставих в сегашно. Да, защото като е сегашно, някакси като читателя чете думите на писателя, който е писал в сегашно време и освен това се придобива усещането, нали, че тази история е измислена на момента. Нали, като е в минало време, малко или много имаш чувство, че тази история има и писателя просто е седнал и е разказал, докато като е в сегашно, виждаш как на момента се появява тази история и това поражда едно такова напрежение. И другото беше просто изчистване. Идеала тук беше да бъде изчистено, но не повърхностно. Тоест, на английски е simplicity is not stupidity, тоест ако мога максимално да опростявам текста до абсолютния минимум на най-важните думи, които са за мен, да няма никакъв излишък и повечето редакторска работа беше махане, просто маха, много думи, много половин изречения, цели страници. Само редакторската работа говориш, да. Така че това беше идеала, който понякога и според мен в тази книга създава една гъстота, която може малко да умори на места, но така го усетих, че е правилно за тази книга. Като каза на английски и мисля, че належащ въпрос е, особено така за писатели от твоето поколение, дали разсъждаваш за влиянието на английския върху българския, върху собственото писане, каква е позицията и какво го правим английския всъщност. Защото ето, примерно, имаше едно изречение, което беше на английски. Това беше на български, но беше на английски. Краката им са бързи да стигнат до храна. Това не е на български, това е на английски. Което е окей. Аз съм окей английския да контаминира българския. Много преводачески въпрос, но аз ще те контрирам за това, че това е от Библията. Краката им са бързи да създават зло или как беше точно. Стига, бе. Да. Вау, добре. Това е от българския превод на Библията, да. Просто, понеже аз съм отраснал в протестантска църква и съм чел много Библията, много. И то някакси... Преводача на Библията е проблем. Преводача на Библията едва ли е бил повлиян от английски. Не, той е един такъв език. Има нещо в... Като четеш Библията, има нещо в езика на места, което е... малко, не бих казал сюрреалистично. Има места, които все едно не би трябвало да го казваш така, обаче има някаква поезия. Аз съм се пробвал това. Окей съм с това, да. Примерно, имаше едно, мисля, че Давид като казва, 3 неща ми каза Бог, 4 неща чух. Аз казвам, вау, това е страхотно, какво става? Има и разминавания, и дисонанси, ако щеш, които дали от превода, не знам какво, но той е дълбоко попил в мен от моето израстване. Как е по-различно писането на сценарии, дето викаш, на публицистика и това художественото? Защото аз, примерно, съм писал 1-2 разказа и чувството е съвсем различно, чувството е, че абсолютно наистина всичко може. Просто някаква пълна свобода, много е оргазмено. Аз имам в един момент развих едно неуважение към писането на сценарии, примерно.
Мисля, че Били Лаудър беше казал за Фицджералд, който се опитвал да пише сценарий, но не се е получило, че като той се опитваше да създава водопади, реки, изкуствени водоеми на място, където трябваше просто да свързва тръби. И той като го разбрах, че е една ВИК работа, просто от точка А през точка Б до точка С трябва да навършиш тия неща да работят. И едно много по-техническо и много по... Харесва ми, много е... Не бих казал съвсем, защото е доста трудно да ми от една страна, но нищо общо с писането на художествена литература. И много хора, като пишат добре романи и разкази, не могат да изключат толкова това художественото в главата си, да навържат тия тръби, за да потече водата и да стигне до края. Така че, не знам, за мен работи това неуважение, може би е обидно, но с такъв начин, пиша по-лесно, когато не уважавам сценария. А за публицистиката, да, там е... При нас не знам как да се представям. Хората казват, няма критика. Аз не се чувствам критик, за мен критик трябва да го учи от това. Знам, че вече нещата са много различни и разчупено и не е задължително да се учи в университет. Дали ще е филология или ще е някаква критика. Но не се чувствам комфортно с този термин критика. И си казвам, добре, какъв съм аз? Аз пиша за някакви книги и филми, които съм гледал. И единството, просто аз имам ентусиазма като информиран читател или зрител, т.е. някой, който много поглъща литература и филми. Просто имам ентусиазма и знанието горе-долу да си подреда мислите и да го споделя с хората. И това е най-доброто, до което съм стигнал. На времето в покойния вестник Култура ги наричаха наблюдатели. Мисля, че това е хубава дума, да. Направи сега, днес като тръгнах да я препрочитам книгата, ми направи впечатление в самото начало и ще си позволя да прочита първия абзац, защото в края на първия абзац има, мисля, че единствената бележка под линия в цялата книга, която ми се стори много игрива и някак се създава едно очакване, което не се оправдава за тая игривост. Значи книгата започва така. В продължение на стотици и дори хиляди години, вероятно още от зората на човечеството, хората разпознавали на Луната образа на прегърбен старец, понесъл греховете си, последван от куче. Мъдреци се сочили с пръст към небесния овал и разказвали истории, а глупаците гледали пръста и недоумявали как някой ще се покатери горе, камо ли старец, събирал дърва в грешния ден, тук имаме звездичка. Според евреите вътрешният мъж бил наказан, защото събирал дърва в съботния ден. Но това няма как да е така, тъй като е глупаво, а съвременният човек знае, че глупостта е отсъствие на любопитство. Мен това ми беше много симпатично и често така малко се разочаровах, че не продължи тая закачливост нататък. Тази първа глава е малко като уводна глава. Аз почти усещам се едно, аз пиша увод към тая книга, до някаква степен. И... Не е ли написа последно? Да. Нали? Сега се пролича. Точно. И се чудих много дали да оставя, но понеже вътре разказвам за един случай, когато, не знам ли спомняте, предаването неделно междучасие беше по БНТ вървеше и ние от началното училище 2-3 клас отидохме, участвахме, спечелихме и аз спечелих един Walkman тогава. И се прибрахме с автобуса и по пътя от автобуса до вкъщи съм загубил капачето на батериите на този Walkman. Което нищо особено, кой знае. Как без капача? Обаче дразнеше ме, стана ми тъпо, бях тъжен. И майка ми го видя това нещо и без да ми каже нищо, когато съм си легнал, е отишла по пътя обратно да търси светнала си с някакво фенерче, да търси това капаче за батерии. И го намерила и си спомням как просто се прибравим и го остави да възглавим се до мен. И това преди известно време си спомних това нещо и просто ме съсипа емоционално. Какво е това? Това е тая любов, това нещо, защото е толкова малко, ако беше загубих си Walkman, майка ми го намери, добре. За толкова малко нещо. И си казах, като уводна глава да, ти си прав, малко се бие с тона на книгата, който е по-меланхоличен, малко по-романтичен такъв, по-сериозен. По-мрачен, да. Но викам, че го оставя, защото просто е нещо много, много важно и много лично за мен. Много хубаво си го написал, защото не си се поддал на изкушението да тръгнеш да обясняваш, тук майка колко ме обича, не, показал си всъщност колко те обича и това, нали, колко обича момчето от книгата. На мен ми въздейства.
доста силно. Добре, каза за саморедактирането, но мен ще, въпреки че като че рядко говорим за тия неща, обаче аз като преводач май пак ми е важно, защото винаги така някакси се смиснали да говорим за текста като неприкосновен, особено така, нали, един преводач като подхожда към някакъв оригинал и той е неприкосновен, нали, никой не може да го пипа. А пък той вече е бил пипан от редактори. Твой редактор е Борис Минков. Как работихте с него? Можеш да разкажеш. Борис, покрай когото наскоро се зашумя. Ето скандал, тук привличаме внимание. Аз много харесвам Борис Минков. За първото впечатление беше от други хора, които ми казаха: "Ао, Борис Минков ти се е паднал, той е много суров, той нищо не харесва, защото е академик и говори и не може да разберем точно какво иска да ни каже." И още при сборника с разкази, първата книга, аз усетих, че ние много добре се разбираме всъщност. Въпреки интелектуалния огромен багаж, който е толкова напред, нали, аз изобщо не мога да си представя, че изобщо мога да си говоря с този човек, но напротив, ето един академик, който е много смирен, много човечен, може да седнем на пейка в парка и да си говорим за проблемите на инфраструктурата в България, в Пловдив, примерно, чисто литературно, и да се разберем. Той е негови език, аз с моя, и го намирам за прекрасен и за много почтен човек, моите впечатления. Той това, което прави, прочита книгата и ми изпраща бележки, които не са много. Те са примерно 20-30 бележки, които са определени места, където това изречение, тази дума не е тук, или това не се разбира смислово за кой говориш тук. Okay. Като тук имаше предизвикателство, като няма имена, аз много се притеснявах, когато момчето, което еди какво си, говори с момчето, което еди какво си, да не се обърка читателя. И се радвам, че до голяма степен на отзивите са, че се разбира. Може да има на едно-две места сигурност, нали, да се наложи да препрочетеш, но е риск, който отново реших да поема, защото много ми харесва да са така описани герои. Всеки е описан с най-скъпоценното му нещо, това, което е най-лично за него, характеристиката, която го определя. Имената, аз имам проблем с българските имена, първата ми книга са само италиански имена, не знам какво става, това е нещо, дето аз опознавам себе си тия книги, не знам дали ще успея, но ето ти казваш за превода и това. Аз си мисля каква връзка правя аз с тази дума, тук викаш за английски, за каквото и да е. Също е името. Ако напиша Янка или Пешо или Митко, аз какви асоциации правя и ако аз ги правя, най-вероятно и читателите ще ги направят тия асоциации. И обикновено, за съжаление, когато използвам български имена, ме избива на нещо иронично. Окей, и заземяват по някакъв начин, а пък това е, как да наречем, по-ефирна книга е. Някакси. Да. А какво би казал за работата на художничката София Попйорданова по тази книга? Защото за мен е уловила така, много интересен мотив от книгата и много интересен момент. И така, мисля, че добре обхваща книгата. Имаме едно момче с черна птица в него, която кълве друго момче вътре. Бяло момче. Или жена, може би. Да, съжалявам, да. Аз много харесвам тази корица. Истината, че излезе малко по-тъмно, отколкото се надявахме. Но въпреки това пък аз си казвам, знаеш какво? Тази книга е доста меланхолична и вътре има сенки, има нещо, което е малко мрачно. И при егови моменти ми харесва сега повече. Но да, на първи поглед човек може да се каже, малко е мрачно, можеш и нещо повече. Корица. Аз веднъж говорих с едно издателство и бяхме предложили една черна корица и те казаха, не, черните корица не продават. Което не знам какво съображение. Освен ако не е моята борба. Да. Тя черна ли? Да. Черна, ето. Значи имаме опровержение. И Библията. И Библията. Ето то. Спомена за едно място, откъдето си откраднал. Сега не за кражби, ама какво друго те е вдъхновявало и какво друго виждаш в тази книга? Нали, Ник Кейв спомена също. Да, аз съм много дащен в това да си признавам. Супер. Защото обичам тия неща. Да, музиката на Ник Кейв. Чакай само да кажа, че наистина, извиняй, че така те прекъсвам, искам да допълня въпроса. На мен този приказен свят ми беше много непознат. Пак аз не съм супер начетен. Аз съм сигурен, че ти предвид, че като че ли имаме някаква разлика в годините, аз съм по-голям от теб, но съм сигурен, че ти си чел повече от мен.
Но този приказен свят, не знам, не можах да направя паралел с друг. Примерно сетих се за този филм на Миядзаки, Spirited Away, където нали, имаме една реалистична история в една реалистична рамка и после се случват някакви дивашки неща, където аз примерно не всичко разбирам от това, което се случва. Тотално забравих какво искам да кажа, да аз си мисълта много добре. И между другото, докато пиша книгата, гледах някакви филми на Миядзаки отново и си казвам, тук има много неща, които вълнуват и мен. Особено това навлизане в приказката и в съня, което тръгва от родител и дете, отиват в провинцията. Колегата ми, който чете много жанрова литература, направи паралел с Лабиринт на Фавна. Обаче, тук е разликата, че Лабиринт на Фавна ти дава една по-устойчива структура, която е една реалистична глава, това е по времето на Втората световна, една такава фантазийна, една приказна глава. И така, читателя не е толкова отблъснат, защото има къде да стъпи в тия реалистични глави. Обаче аз как не, знаеш какво, това е твърде сейф, твърде сигурно, искам да прикаля. И този свят е създаден в моето съзнание от тази музика, която звучи в атмосферата, Ghosting, Димо Будзати, Тайната на Старата гора, като една меланхолия, нещо изпуснато, нещо изгубено, един горски пейзаж в една част от книгата. На Кристофър Приис, както споменах, Архипелага на сънищата. И по някакъв начин, трети сезон на Twin Peaks, в който особено има един момент, в който Дел Купър отива в едно подсъзнателно състояние, където от един балкон вижда едно море. И Девид Линч много често говори за това море, морето на чистото подсъзнание. Когато медитираш, когато стигаш до един голям покой. И аз обожавам, то е за една кратка сцена, но обожавам атмосферата на това място. Което е едно такова много спокойно, много спряло, но и също малко страшно и изненадващо място. И цялото нещо от Линч с сюрреализма и с тия изненади. Има една сцена, където един герой поглъща камък и камък почва да пее от стомаха му. Там съм взел от Брус Спрингстин и в началото, когато върви радиото, върви Брус Спрингстин. Това само тук може да го научите. Песента I'm on Fire, която много обичам, която клипа е за един автомонтьор, който е под колата или такова. Както и да е. Но това са някои от нещата. Сега ще хвана за сюрреализма и това може би ще ми е последната податка към тебе и ще отворим подиума за въпроси и коментари в публиката. За мен ключовото, това с което бих опитал да обобщя тази книга, защото всяко едно обобщение малко няма да й направи справедливост. Ето това също не е на български. Това хем съешаване между мечти, сънища, приказки от една страна и реалност от друга. Хем някаква конфликтност. И на мен ми направиха впечатление няколко момента, в които, примерно, имаше един индианец, естествено, нали, имаме индианец, който да се присъедини към картинката от това от Ян Бибиян много кавалкада от персонажи. Това е шега, която, понеже съм такъв, толкова не мога да открия. Толкова не мога да открия. Не, чакай малко. Не, кажи. Добре. Защото има и... Когато с майка ми отидохме в тази видеотека 90-те години, касетата, която взехме, беше Индианец в шкафа. Един филм, детски, който аз не съм го споменал тук. Беше в текста, но реших да го махна, защото, както и други филми, защото има сцена в видеотеката, и си казвам, добре, ето сега аз тук като киноман мога да изпиша 20 заглавия от 90-те и да преценя точно, защото е края на 97-ма, примерно, да преценя кои са излизали тогава и кои се спасват като заглавия с атмосферата и с темата на книгата и да вляза в тази игра. И после казах, това не е някаква постмодернистична толкова книга с препратки, не ми стоят добре и разкарах всичко. Това е хубаво. Да. Това е хубаво, ще натижим. Да. И тогава обаче реших да оставя този индианец и продължението на това е, че аз много трудно откривам в българския канон литературен, аз на кого съм едва ли не, каква линия продължавам. И питах и Борис Минков тогава и той ми беше му трудно да ми каже, преди тебе тия и тия, нали, са го правили и така. Защото по времето на комунизма почти няма такава литература. Има
в поезия, нали, можеш да откриеш някакви неща, по-такива сюрреалистични, експериментални. Някои разкази имаме, нали, фантасти, има такива жанрови неща, но точно това, което е магически реализъм, ако щеш, или сюрреализъм, почти няма. И аз реших, докато я пишех тази книга, дека Луна, и седнах и прочетох отново Ян Бибиян на Луната. И в Ян Бибиян на Луната имаш единственото нещо, което ми хареса сега, е, че имаше някакъв герой, който си менеше формата. Аз дори съм забрал, но беше точно каубой, който изнъщава индианец, който изнъщава монах, мисля. Да. Или съм добавил монаха, не си спомням, но това ми хареса, да. Защото е такова изненадващо и малко плашещ образ за мен. Да, това е малко чопване. Като дявола, нали, който се мени. То беше точно, нали, дяволчето Фют, ли го правиш това, не си спомням. И аз не си спомням, това съм го чел супер давно. Да, но там го взе, да. Индианецът казва, чакайте, тук съм си го написал, ще прочита да не те цитирам погрешно. Приказките имат опасно влияние. Понякога ти се иска да се озовеш някой от тях, живота от дома става, как да го кажа, незадоволителен. И на едно друго място, разказвача ми ще казва, мечтата му само ще го направи нещастен. Тоест, ето има го този конфликт, че всъщност, нали, приказките са просто бягство от трудната реалност и че това да имаме мечти е кофти, защото, нали, те са някакви светли, а пък около нас е тегаво и те само ни правят по-нещастен. Някаква последна податка за мечтите и за приказките. Аз съм се двумял много за това, защото от една страна един познат ми беше казал, не прекалявай с тия работи, защото губиш връзка с реалността. И това е опасно. Тоест, и тук е вложено до някаква степен това. Тия приказки, въображението и фантазията, те те спасяват, обаче могат да бъдат опасен капан, защото ти ставаш по-дисфункционален в живота си. От друга страна, Толкин казва, ако света е затвор, както много хора вярват, какво лошо има в това да избягаш от затвора? Аз мисля, че както в сюрреализма, всъщност там не се прави граница не се поставя граница между двете. И по някакъв начин си влияят едно на друго и не е хубаво да откъсваме нито едното, нито другото. За тебе какво е примерно сюрреализма? Защото за мен, ако образът те вълнува, е достатъчно. И аз много до голяма степен така функционира моят мозък. Ако този образ ми е страшен или ме вълнува, или както точно най-близко нещо до сън. Когато сънувам и после си спомням, това нещо е тотално няма никаква логика. Как съм там и какво става, защото този човек гълта камък. Обаче е много по-вълнуващо, отколкото някакви книги и филми, които са нали, сюжетни, нищо лошо в това, просто това мен ме ангажира много сериозно. Разбирам, това е едно нещо, всъщност сега като ме питаш какво е сюрреализма и се сещам, защото по някакъв случай в момента чета много Андре Бретон и той в една книга казва, че много ме харесал един филм Питър Ибетсън и там този филм почва един час и някаква супер реалистична любовна история между двама души, които като деца са се познали, се обичали и после се разделили и после случайно се срещат, обаче жената вече там е женена за някакъв граф или нещо такова и те убиват графа нещо и пича го вкарват в затвора. И в някакъв момент тя почва му се явява така, той вижда и тя му казва, ние ще сме заедно, нали, повярвай, защото той спря да яде. И от този момент нататък те почват да са заедно в някакво съновидно състояние и всъщност в реалността остаряват, обаче в там, където се срещат, защото той остава в затвора до края на живота си и тя остава навънка, обаче те всеки ден се срещат в сънищата си и затова се сещам като сюрреализъм. Тя е абсолютно заличаване на границата между реалност и сънищата. В очи на синьо куче на Маркес е такъв разход, двама души се срещат в сънищата си, да. Добре, някой от вас, ако иска да каже нещо, да зададе въпрос, да се заяде с Мартин, ако е прочел книгата, да му каже колко е яка или тъпа, аз ще подам микрофона. Мога ли да попитам нещо? Дайте. Добър вечер на всички. Мога ли да попитам защо точно пустинята? Като място от земята. Може да е Аляска, може да е гора, но защо пустинята? Отново стигам до киното. Много мои любими филми са се в пустинята. Защото и мои. И затова ми стана странно. Много мои любими филми са снимани в Мароко. И това споменавам Маракеш. Точно тая пустиня. Не съм ходил на живо, да, това ще но съм виждал и много ме е вълнувало, когато съм виждал на екран.
И дали ще е Английския пациент или Лоренс Арабски или Небесно царство или Гладиатор, дори такива по-епични филми. И това са моите любими филми. И в пустинята не съм го свръханализирал защо, но отново опира това. Просто ме вълнува, много ми харесва. Да. Аз опирам много на подсъзнателно, когато пиша. Когато редактирам, се опитвам да внеса някакъв ред в този хаос, защото той ще е абсолютно нечетимо, просто някакви бълнувания на луд човек сега. Това е, иначе не знам. Да. Снега също ми харесва, просто... Всъщност тази книга няма сняг. Няма сняг. Да. Благодаря. И аз като модератор благодаря за въпроса. Има ли други? Здравейте, аз малко така ще се обърна към вас. Първо да благодаря на майка му и баща му, които са тук с нас. Нали, за това, че са го родили, че са го възпитали такъв, са ни го предложили в този бар да си говорим така интересно с него. Другото, което искам да кажа е, че тези от вас, които следят програмата, издателската програма на Жене 45, знаят, че по принцип ние не издаваме жанрова литература. Тя не ни е интересна, ние я разбираме, може би. И този въпрос с Борис Минков го обсъждахме, когато той изпрати рецензията. А пък тези от вас, които познават Борис Минков, го знаят, или би трябвало да знаят, че той е един изключително строг литературен критик. И в крайна сметка аз рядко, да не кажа никога, не съм чел толкова, бих казал, възторжена вътрешна рецензия, която беше на 5 или на 6 страници. Това е много, разбирате. 5 или 6 страници анализ върху това, какво е прочел, какво е написал Мартин и върху това, защо ние трябва да обърнем внимание на този роман. Като даже помня, че накрая рецензията приключваше така, че е много опасно да се подведете и да не помислите, че това е някаква жанрова литература. Тя може да бъде четена и така, но не е правилно. На следващото място. Аз миналата седмица, аз не съм дочел книгата. Аз съм някъде на 2/3 от нея. Миналата седмица в София започна, викам се, 200 страници, 2 вечери, цак-цак. Нали, ама да, не. Значи книгата наистина подвежда и вие може да решите, че тя лесно се чете. Тя не се чете лесно. Аз мисля, че този момент беше засегнат, защото в крайна сметка вътре има толкова много фантазия, която при това е организирано добре. Значи аз разбирам, че такъв роман, за да се направи добре, иска безспорно полет на фантазията, но това всичко да отива на кино, с извинение за киното, отива на кино, ако няма достатъчно добрата самодисциплина, ако няма достатъчно работещ алгоритъм за овладяване на тази фантазия. Тази фабулност, или сюжетност, ако щете, нали? Тя на места наистина стои претоварено, това не дразни, това просто ви дава сигнал, че просто трябва да четете бавно и внимателно. Значи от една страна книгата ви подвежда с това, че е четивна, че е написана с красив език, а същевременно се оказва, че от бързото четене губите. И аз вече чета коментари или отзиви в социални мрежи за нея и виждам как едни хора вече са загубили. Нали? Тоест, риска да бъде определена като фантастика, разбира се, това не е никаква фантастика. Риска да бъде определена като фентази, ха-ха-ха, няма такова нещо. Значи той реално погледнато е хванал едни свои лични персонални спомени, ги увъртял в едни сънища, в една фантазийност, в една макабреност, в една лилавост. Не напразно колесата е лилава. И се е получило нещо, което е толкова наситено с различни културни кодове, че определено, ако сте внимателни читатели, това няма как да не ви кефи. Мен много ме кефи. Но. Още нещо да кажа за красивия език. Значи, какво значи красив език? Обикновено повечето хора си мислят, че красив език е да има много метафори, да има много стилистически тропи и въобще подиглото на какъв език е написано? Красив или на некрасив? Подиглото е написано на правилния за този разказ език. В крайна сметка красотата на езика в тази книга е, че той е успял да напипа такъв език, който да му обслужи тая цялата, ако щете, как да го кажа, тя на места книгата отива към някакво такова какво се казва?
Нали, добре, не знам какво се казва. Там нещо. Там нещо. Да. Значи въпросът е в това, че книгата наистина ви позволява, и това се случва при добрите романи, както и при добрата поезия се случва. Тя ви дава опция за множественост, т.е. множествен прочит. Вие можете да влизате по всякакъв начин през нея и да излизате откъдето си искате през нея. Тоест, тя наистина се състои от отделни разкази, между другото да се самопрекъсна, когато, и ако тези от вас, ако са чели предишната му книга, нали, ние и казваме, че сборник с разкази не е точно така. Там има едни връзки между самите разкази, които се промушват като черви. И правят тези разкази обединени от общата концептуална рамка. Тук също има много разкази. И в крайна сметка, в тези разкази вие можете наистина да ги четете по свой си начин. И това наистина е много готино. И това ви забавя темпото на четене, защото иначе, ако препускате през книгата, тези неща просто ще ги изтървете. Освен ако не сте пък много по-съобразителни, отколкото съм аз като читател. Също е възможно. Така че аз наистина много се радвам, много съм любопитен как ще приключи книгата, защото тя пред цялото време отваря едни любопитства, които при това го подозирам, че всъщност да ви кажа за подозрението. Значи той е направил нещо много тарикатско. Много тарикатско. В книгата е пълно с една камара пътни знаци, които уж се случват между героите. Примерно да кажем дъра, следиш ли ми мисълта? Казва герой на друг герой. Или примерно приказката е нещо, което не съществува, но по същност съществува и може да загубиш в нея или може да влезеш в нея. Това са реплики, които безспорно не са от герой към герой, това са реплики от автор към читател. И от тази гледна точка, наистина това много силно поставя книгата в една друга плоскост. Тя книгата почва да става вид игра, вид литературна игра на автора с теб като читател. Благодаря. Увлекох се малко, ма просто понеже много я харесвам, нали, да затова е така. Okay. Аз мислех докато говорим да хвърля, защото ти спомена за магически реализъм и Краси спомена, че не е правилно да се чете като жанрова литература. Сега не знам дали правилно е точно дума, просто ако се търсят някакви жанрови конвенции, нали, те няма да бъдат намерени и заради това, нали, използването на всякакви познати понятия ми се струва малко нерелевантно. Но си мислех примерно за приказен реализъм или пък доколкото по-скоро приказката е по-водеща, реалистически приказкизъм или нещо такова. Доколкото това за мен е, пак ако трябва да обобщя, не че трябва, но е една приказка, основно приказка, която обаче непрекъснато се опъва на читателя и не му дава да каже това е приказка. Непрекъснато му напомня, че това по някакъв начин е и реалност. Не го оставя да се заблуди, че живее в някакъв, че се намира в някакъв напълно фантастичен свят. Добре, да го наричаме вечер на чист български. Благодаря ви, че бяхте тук да отбележим появата на тази книга. Ето там може да се купи. Приятна вечер на всички. И аз много ви благодаря и...